Здравейте, приятели! Днес ще ви науча на един от най-лесните магии с карти. Сега ще започнем с един от най-елементарните трикове, поне за мен не знам, който може да го направите на всеки човек, който поискате. Сега избирате си, той казвате му да си избере една карта. Той си я тегли, тази, и казвате да му запомни. И той докато я гледа, вие обръщате тази карта с лицето надолу. Ето по този начин. Без той да вижда. И се получава ето това. Сега той се подлъгва и слага неговата изтеглена карта ето по този начин. И което зад гърба си вие правите ето това нещо. Обръщате лицето нагоре, за да се получи фокуса. Ето. Зад гърба се получава ето така. И като щрахвате или духвате, не знам каквото поискате. И като слагате картите, тя излиза най-обърната излиза. И ето получава се. Един от най-елементарните фокуси. Приятели, ако ви е харесало това видео, моля лайкнете го.